Здравейте! Днес се намираме на едно необичайно място. Буквално съм на село и гледката е много хубава. Реших, че искам да го направя това нещо, защото доставя голямо удоволствие да съм сама сред природата. Изключително много се зареждам. Ще говоря с вас все едно, че си говорим на видеочат. Аз лично се кефя на такъв тип видеа, които са по-естествени, които се доближават до мен. Общо взето това съм аз. Това ми дай цял живот. И тук ме остави и мога да се живея тук в природата цял живот. Напоследък се чувствам изключително добре, защото направих стъпката да кача първото си видео в YouTube и за мен това беше крачката да започна да действам върху своите мечти. След като качих второто видео, усетих, че наистина съм се захванала сериозно. Освен това, започнах да качвам по-често в Instagram, сторита, постове, идват ми супер много идеи. Само искам да ви покажа колко е красиво и е много горещо. Много горещо. Но пък е много красиво. Да. Аз съм сама и мога да ви кажа, че ако искате да излезете, но няма с кого, просто го направете сами. По този начин ще може да прекарате време със себе си, ще се опознаете какво харесвате, какво не харесвате, ще преоткриете някакви нови неща за себе си. Помня, че аз дори ходих на кафе сама, тъй като преди смятах, че да отидеш на кафе сам е изключително кринджаво, но всъщност на кого му пука? Просто взимаш една книга, аз съм си с раничката, нося си доста неща, но не и вода, грешка. Просто си взимаш една книжка, избираш някакво хубаво местенце, отиваш и прекарваш време със себе си. Когато никой друг не може да отдели време за теб, просто го направи ти. Откакто качих това видео, се чувствам много по-смела, съм готова да взимам решения в живота си. Просто имам чувството, че всичко се идва на мястото лека по лека и това е невероятно. Просто много съм щастлива и исках да го споделя с вас. Започнах да бягам. Това е нещо ново за мен, защото винаги съм искала да бягам, освен за здраве, да пробвам как е. Първия път, когато бягах, беше много трудно. Аз си правих много почивки, нямах никакъв въздух, пиеше ми се много вода и си казах, че няма да го повторя пак. Но, уви, аз се мотивирах и си казах, че искам да се подобря и да стана още по-добра. Започнах да тичам всяка сутрин в 6 часа ставам и отивам да тичам. Сега се чудя на къде да тръгна. Буквално не знам по кой път да тръгна. Тук не става въпрос за пътя. Та мисълта ми е, че не е срамно да излизаш сам, да прекарваш време с теб самия, със своята компания. И сега ще видите една крава. Сега трябва да я фокусираме. Не мога да видя къде изчезна. Там някъде отзаде. Преди съм си мислила колко е хубаво времето навън и колко много искам да излезна, но няма с кого. Звъняла съм на моите приятели, но всеки е зает, всеки ходи някъде другаде. И аз просто седях и гледах от прозореца и си казвах, много искам да излезна навън. После някакъв мой вътрешен глас ми казва, добре, защо не излезнеш сама? И другото ми аз казваше, добре, аз като излезна сама, какво ще правя? Аз ще умра от скука. Но не. Оказва се, че слушалките са ми най-добрия верен приятел. И сега ще видите кравата от по-близък кадър. Ето я! Му! Окей, няма да се обърне. Поне ако ме подгони, ще станете свидетели на всичко това и ще сложа много яко заглавие, подгони ме крава. Както почнах да го правя това, се чувствам много по-уверена в себе си, така че ви препоръчвам да опитате да го направите. Това е game changer. И освен това ще направите крачките. Сега минава някаква кола, ако ме отвлекат, просто да знаете. Добре, няма да отвличат. Явно не ме харесват хората. Продължаваме с моите размишления относно живота и всичко останало. Аз съм на този принцип. Прави това, което те прави щастлив, това, което те прави жив. И затова в момента съм тук и се разхождам
снимам и се чувствам много добре, защото когато се прикова в стаята ми и пусна камерата и започна да говоря, аз се забравям всичко, за което съм писала, тъй като имам една тетрадка, в която си записвам нещата, които искам да говоря в видеото. Да са ми така формулирани, защото ако аз почна да говоря както в случая сега, видеото ще стане много дълго. Но какво искам да кажа? Чувствам се много добре, много в свои води, много естествено в момента говоря. Сякаш напрежението го няма. Няма го това напрежение. Трябва да го правя по-често това. Определено, това е много хубав експириенс. Точно в най-горещото време аз съм навън. Тук няма никой. Или поне така се мисля. И държа една малка камерка и си вървя напред-назад. Буквално отидох и там. Мина една кола и реших да се върна. Буквално имам чувството, че съм в Африка и ще излезе всеки момент някакъв лов. Това е днешното видео, изключително естествено. Правя го с много любов към вас, към себе си, просто защото така го почувствах, така го направих и когато нещо го почувствате на момента, няма значение за какво става въпрос. Естествено в рамките на нормалното. Когато нещо го почувствате, просто го направете. Действайте и не го премисляйте първо, защото когато го премисляте, хабите излишно вашата енергия. Много важно съобщение до вас да последвате този канал, защото следват много готини и интересни видеа, които Мира ще ви покаже. Точно така, да. Стигайте към банката, цъкайте лайка, коментирайте какво искате да е следващото видео, какво искате да ви разкаже. Точно така. Ще го направи. Точно така. Но само ако сте абонати на този канал, коментирали сте и сте лайкали. Продължавам да се снимам. Буквално докато вървях по пътечката, видях едно куче, което бавно идваше към мен. По принцип, аз обичам животни, обичам кучета. И нямах страх от кучета, докато не ни подгони едно куче с един мой приятел. От тогава имам някакъв страх. Просто много се стреснах, че това куче може да ме подгони и бях готова просто да бягам. Това е нещо, което със сигурност ще направя отново, защото се чувствам свободна. Чувствам се жива, чувствам се много добре. Отделете си малко време да излезнете навън сред природата. Повярвайте ми, няма да сбъркате. Така, не знам какво ще видите. По този ъгъл със сигурност няма да е един от най-хубавите, но буквално искам да тичам. Искам да така да продължа, така да си продължа пътя и да не се върна повече. Чао! Чакам само да чуете. Ето че вече съм на село, тук, в къщата. Много се радвам, че го направих, защото се чувствам някакси доста по-свободна. В момента съм боса по тревата. Много е приятно. Препоръчвам ви го да го пробвате. По този начин се заземявате. Какво мога да ви пожелая? Да ви пожелая един хубав ден. Това мога да ви пожелая. Да бъдете щастливи, да се обичате. Това е което мога да ви пожелая. Чао!